Уважаеми зрители, миналата седмица ви разказах тъжната история на един италянец. Тази седмица ще ви разкажа за още по-тъжната история на една британка. Добре ли ми държиш? Британец от индийски произход тайно слагал в храната на съпругата си стероиди. Целта му била тя да надебелее, за да не я заглеждат чужди мъже и да си стои къщи с децата. И тук изниква въпроса: ти ли си до крайности, за да задържиш вниманието на жената до тебе? Не. До много големи крайности. Баш до крайности не, защото така си противоречиш на себе си. По някакъв път циган, да. Сериозно? Пък като съм почерпа лекичко ще е. Като се знаеш малко като мъж под Чехов. Вярно ли е, че ти си първият човек, който е спечелил Тур дю Франс с велоаргометър? Да. Случило ли ти се някога да поискаш приятелката си да е грозен и дебел хипопотам, за да не я заглеждат другите мъже? Трябва да сме джентълмени към жените, аз мисля. Не мога да се концентрирам от теб. Истински са. Ние двамата сме прозвал. Ти, жена, имаш ли или двойна игра? Че, зависи. Ти според мен си имаш гадже мъж. Зависи, не е много мъж, смисъл зови. Не е много мъж. Случва ли ти се някога да поискаш приятелката ти да е грозна и дебела, за да не я заглеждат други мъже? Да, често. Винаги. Често, винаги. И ти си хубав, да. Би ли станал гадже с мен? Не. Що? Накрая си бръснем брадите заедно, нали? Мултиплеер. Мултиплеер? В тебе искам. Service. Watch. Girl, look at that body. Girl, look at that body. Girl, look at that body. I work out. Сериозно? Мисля ли си някога примерно да назовеш приятелката ти, за да ти пази на лежанката? Ние заедно си тръгнем на фитнеса. Би слагал тайно стероиди в закуската. Не, ще го предложа, тя трябва да съгласи. Не. Аз обичам жената до мен да я заглежда други мъже. Аз даже карам да се облича възможно най-секси. Така ли? Да. Ако може гола да тръгне. Не, поне така късо поленце до тук, не. Късо поленце до тука. Не тапи се, не съм такъв човек, аз съм спокоен, кротък. Спокоен крот. Да, никакви ядове в мен. Пиеш две ръки и си лягаш. Без ръки, само си лягам. Това не е необходимо. Не е необходимо, защо? Не е необходимо. Не знам. А добре, случва ли ти си някога да искаш приятелката ти да е дебела и грозна, за да не я заглежда други мъже? Стига така се работи, де се слагаш, човек, ще ни бива грозно. I work out. Закуската ти мила. Припечени филийки с стероиди. Ще ги изям, защото те обичам. I'm sexy and I know it.